Здравейте, братя българи! В момента се прибрах от ареста, където бяхме заключени заедно с Тодор Тотев от Национална съпротива, сме двамата. Бяхме заключени заради това, понеже предотвратихме престъпление. Хванахме престъпник и го изпратихме на полицаите. Но, за съжаление, полицаите вместо да реагират правилно и да го осъдат, вкараха нас за 24 часа в ареста. А престъпника, който се оказа циганин, хомосексуалист и водач на група нелегални мигранти, които се занимават с рекет на българки на Лов мост, беше пуснат. А най-лошото, освен пуснат, и ни се присмиваше, понеже ние, както ви казах, бяхме вкарани в ареста. Ще ви кажа и малко предистория. Първолета, която е жената, която ни викна, вече 7-8 пъти е тероризирана от араби, които непрестанно ходят да я рекетират. Три пъти е ограбвана. Вчера пак е, оня ден е пак станало така. Обади ми се, оплашена, и ми каза да дойде да видим какво може да се направи, какво може да помогнем. Ние, разбира се, с Тошко се отзовахме, отидахме и тя ни разкаже как предната вечер 6 араби са отишли, искали са и 700, и не, то път са искали 300 евро, ритали са и по вратата, плашили се, тя се е заключила и съответно успява да избяга. След като ни каза тази информация, ние забелязахме един човек, който се моташе отстрани и ни гледаше и вървеше непрестанно след първолета, понеже излязахме да се разходиме с нея. На наш въпрос, какво искаш, бе? Какъв ти е проблема? Той ни каза, че има да говори с първолета. Аз и Тошко решихме да си тръгваме вече. И видяхме как този циганин хомосексуалист влиза при първолета. И явно започва да я рекетира. С това ние влезнахме, хванахме го и го изкарахме. Срещу нас имаше патрулка. Закарахме го до патрулката и го предахме на полицаи. Оттам ни казаха, че понеже това е от среща на улицата, трябва да сме към трето район и трябваше да чакаме съответно трето районно да дойде патрул, понеже отсрещния патрул беше на пето районно. Ние отидехме там с идеята да сме свидетели и да покажем и да кажем как за пореден път се рекетира в района, защото самата жена е пускала около 7-8 жалби в трето и пето районно за подобен тип рекет. Това, което най-ни очуди е, че циганите и полицаите явно се познаваха и си говориха приятелски. С нас не се държаха приятелски особено. Но както и да е. Ще го преглътнем това. Качихме се да отидем към трето, за да дадем свидетелски показания за това как този циганин хомосексуалист, водач на араби и явно техен преводач, пред нашите очи видяхме как иска 700 лева. Но нашата изненада беше пълна, когато от трето ни арестувах. Вкараха ни за 24 часа в ареста, а цигани не го пуснаха. Като и това бихме могли да го преглътнем, но някак да преглътне и мазната му физиономия, с която ни се насмиваше. И се едно ни показваше, вижте, аз излизам, аз съм ненаказуем, а вие какво ще правите? Прибраха ни, вкараха ни в една килия, където нямаше светлина. Предната вечер е имал там около 7-8 араби талибани. Предупредиха ни, че най-вероятно има краста и хепатит. И ни оставиха вътре да висиме 24 часа. Преди около 1 час полицията ни се извини, че са ни арестували и ни пусна.
Ние знаеме какво се, защо го направиха това. Наши момчета в Перник също бяха арестувани при няколко седмици. А за мен миналата седмица от масонската организация Бней Брит беше пусната поредна жалба. От Хелски комитет също има достатъчно жалби срещу мен. От цигански организации ние виждаме една целенасочена политика за смазването на всяка съпротива на Лув мост.